Много е важно къде включвате щепсела за компресора, тъй като таблото има изводи от двете страни. Винаги този, който е от дясната ви страна, той е означен и че е за компресора. Ако включите в другия извод, няма да работи както трябва станцията, защото другия извод е оставен за друга апаратура. Включването на станцията. Дигаме двата бушона, при което тя светва. Ето, компютъра светва BCC, комфорт. Така. Изчакваме да мине времето и нашата станция се включва автоматично. Ето, така се чува. Настройката на самата станция става през менюто Mod. Първа програма са интервалите на включено и изключено положение на станцията. С Set избираме нашата програма. В момента е избрана по дефолт програма 8. 15 минути работи, 10 минути почива. Аз бих препоръчал да се избере 9-та или дори 10-та програма за нормална работа на станцията. Когато си изберем примерно 10-та програма, с Set отиваме на OK, още веднъж Set, за да се запомни новата настройка. Следващото меню е миксирането. 10 секунди на 10 минути. Това е добре, даваме OK. Стартиране на втора програма е почистване на отдаечната зона. 10 часа, може да оставите 10, аз винаги се нагласям за 12 часа по принцип. Периода, на който да се почиства тази зона. Влизаме с Set 6 часа. Бих препоръчал 3 часа. Нататък като цяло няма какво да се пипа, ако не вкарвате допълнителни настройки на сама станция. Dosage, това е за дозировката на устройството за прецептация на излишен софтуер. То се включва в другия контакт. В момента нямаме такова към тази станция, така че и тук не липваме абсолютно нищо. Времето да нагласим в момента е 10:48. Това е малко на по-централно европейско време. Така, 10:48. OK. В момента, в който натиснем Mod, всички настройки са запаметени и станцията започва да работи по новите настройки.